Бата, да Oh си yeah, легна! motherfucker! Oh yeah, секси. С нас сме. Да не си легна. Не искам да си ляга тоя. Тоя. Вия, бате. Имаш съобщение от Ивчо. Та бате, сега ще ме гледа. Какво искаш да прави, бате? Да се бе. Няма такива оферти. Oh yeah, bitch. О, Ивчо пише. Бате! Да си сексито. Ала, мерси. Не думайте. Ивко. Мани го това младът е то сигурно 30 години. Не бе, я да го видя верно. Грозен ли е? Ще ми, как мислиш? Добре, не е той. Добре. Ето го бе. Не е толкова зле. Има 30 години. Не бе, няма най-много 17-18. Аре, пусни ми YouTube. Много ме дразни той. А какъв беше въпроса? Да, аз би иска сама. Exploser, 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 exploser. Да не си, да не си. Да сте живи и здрави, че да мои. Мо, бата, Ой, не думай.